Пореден ден с над 1000 новозаразени с COVID-19 у нас. Според професор Витанов от БАН, колкото по-късно се заразим, толкова по-леко може да прекараме вируса. Не се прецаквай, не се минавай, прецакай вирус. Кампанията за президентските избори на Съединените американски щати е на финалната права. 10 дни остават до кулминацията в надпреварата за Белия дом. В София започват засилени проверки за неправилно паркиране извън платените зони. Какви са санкциите за нарушителите? Това са санкции в размер от 20 до 50 лева в повечето случаи. Например, 20 лева, ако паркира автомобила си водача на еднопосочна улица от лявата страна. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. 1043 са новите случаи на коронавирус в страната при направени общо 7094 PCR теста. Това показват данните в Националната информационна система. Това означава, че положителните са 14,7% от тестваните. Общия брой на потвърдените случаи става 37562, от които активни са 18246. 130 са излекуваните през последното денонощие. В болница са 1976, от които 138 в интензивно отделение. През последните 24 часа заради коронавируса са починали 7 души. Отнес спират плановите операции и прием в болниците до 30 ноември. Забраната засяга областите, в които заразените с коронавирус са над 120 на 100 000 души. Към 18 октомври това са София град, Шумен, Габрово, Търговище, Сливен и Благоевград. Виждате ги оцветени в червено. А в оранжево са 14 области, в които се забраняват само плановите операции. До края на октомври и през месец ноември ще има още по-голямо увеличаване на случаите на заразени с коронавирус. Затова предупреди в ефира на предаването Денят започва с Георги Любанов, професор Николай Витанов от Българската академия на науките. По думите му обаче няма нужда от затягане на мерките, защото колкото и строги да са те, няма да бъдат възприети и малцина ще ги спазват. Според него, при над 2000 заразени, здравната система и институциите ще се задъхат. Професор Николай Витанов твърди, че колкото по-късно се заразим с COVID-19, толкова по-леко може да прекараме вируса. Той призова. Не се прецаквай, не се минавай, прецакай вируса. Не се прецаквай, значи стой здрав, не се заразявай. Не се минавай означава, тия, които ти говорят за стаден имунитет 70%, не ти казва, че останете 30% няма като че ли да се разболеят. Второ, с течение на времето смъртността лекичко намалява. Защо да бързаш да се заразяваш? Не ги слушай да се заразяваш. Не се заразявай. Колкото по-късно се заразяваш, толкова по-лесно ще го прекараш. Според професор Витанов, 340 000 българи до сега са се срещнали с вируса, което е около 4% от населението. Той не е сигурен дали се изгражда групов имунитет. По думите му, здравната система сега леко започва да се задъхва. Когато станат 2000 на ден, трябва да почнем сериозно да се притесняваме. Поради факта, че ето, ще почнат да отказват системите и първата, която ще бъде много здраво засегната, е здравната система. Професор Витанов твърди, че в момента няма проблем с училищата и масова заразяемост на учениците. По-сериозно е заразяването на учителите, повечето от които са в рискова група. Децата, вирусът трудно ги лови, но те са като контейнери, които пренасят вируса у дома. Посетители над допустимия брой установи тази нощ проверка на контролните органи в Първомайско заведение. Полицията, здравните инспектори и експерти от Агенцията по храните констатираха и други нарушения в заведение в Пловдивска област. Нарушение на противоепидемичните мерки е имало в нощно заведение в Първомай, където не само, че не е спазено новото изискване за работа при 50% капацитет, но посетителите са били дори повече от целия брой на местата в заведението. При капацитет от 70 души посетителите са били 87. Управителят на заведението ще бъде глобен и че е допуснал непълнолетни клиенти. При акцията е имало и посетител
продавал райски газ. В нощни заведения в Асеновград и Хисаря са съставени актове за неносене на лични документи и тютюнопушене на закрито. На някои места хора от персонала са били без здравни книжки. Европа стана вторият континент след Южна Америка, регистрирал над 250 000 смъртни случая от COVID-19. В Италия отново протести срещу строгите мерки, а в Румъния голяма част от гражданите отказват да носят маски. Вижте повече. Гърция съобщава за пореден рекорд на броя заразени за денонощие – 935 души с потвърдена диагноза. От вчера в част от страната, включително и в Солуни, Атина, са в сила строги мерки срещу заразата, сред които вечерен час и задължителни маски на открито. Маски на открито трябва да носят и в Румъния. Въпреки това в Букурещ бяха глобени десетки нарушители. Според мнозина, наредбата нарушава част от гражданските им права. Други обаче приемат наложените мерки. Нямаме избор. Трябва да се упражняваме в носенето на маски. Това е малко като в спорта. В началото ти е трудно, но с много тренировки накрая свикваш. Франция, която вече прехвърли 1 милион заразени, обмисля удължаване на извънредното положение до началото на април. Долната камера на парламента прие на първо четене законопроект, който позволява строгите мерки срещу заразата, които включват затваряне на магазини, ресторанти и полицейски час, да бъдат в сила за неопределен период. В италианската столица Рим, където също има вечерен час, се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращи крайно десни, които са против въведените ограничения. Протести и арести заради мерките срещу COVID-19 имаше и в Лондон. 10 дни преди изборите за американски президент, кандидатите за Белия дом активно водят своята кампания. Доналд Тръмп посети само за ден 3 от ключовите щати, а Джо Байден срещна силната подкрепа на бившия президент Барак Обама. Северна Каролина, Уисконсин и Охайо. Доналд Тръмп се отправи на предизборен маратон и то в част от ключовите щати, които се очаква да наклонят везните в надпреварата за Белия дом. Пред привържениците си действащия президент неколкократно изрази увереност, че ще има втори мандат и обвини лагера на демократите, че умишлено поставят акцент върху темата за COVID-19, за да откажат част от хората да излязат да гласуват. Искат да удължат пандемията. Само за това говорят. Само това чувам. Включваш телевизора и COVID. COVID. Пада самолет, загиват 500 души, никой не го споменава. Само COVID. След 4 ноември повече няма да чуете нищо по тази тема. Часове по-рано Тръмп гласува в библиотека близо до имението му във Флорида. В същия щат беше бившия президент Барак Обама, който участва в митинг в подкрепа на Джо Байден. Обама заяви, че всеки президент би се затруднил с овладяването на пандемията, но и че Доналд Тръмп напълно се е провалил. Той казва, че вирусът вече е изчезнал в няколко щата и то такива, които в момента регистрират рекорден брой заразени. Той няма план. Не осъзнава каква е реалността, не осъзнава какво се случва в страната в момента. Какво направи, когато в телевизионно интервю го попитаха какви са приоритетите му за втория мандат? Нека да ви кажа, и аз съм се кандидатирал за президент и да, добра идея е да можеш да отговориш на такъв въпрос. Добра идея е да кажеш какво искаш да постигнеш, ако бъдеш преизбран. Какво направи Тръмп ли? Ядоса се и прекрати интервюто. Повече от 39 милиона американци вече са гласували по пощата, а 18 милиона на място. Според последните проучвания, Джо Байден има предина от 8 пункта в национален мащаб. Разследването на терористичното нападение срещу френския преподавател Самюел Пати продължава. Жестокото убийство предизвика политическа и обществена полемика, която отеква седмица след нападението. Милен Атанасов разговаря с френски журналист, близък до хората в гимназията, където стана нападението. Експлозивният разказ на Николас Токер очаквайте тази вечер в рубриката След новините. Ето и част от него. Ако отново се върнем към тази атака срещу преподавателя, при този терористичен акт той не е бил нападнат на сляпо. Необходимо е внимателно да бъдат разгледани етапите на подготовката, как са се развили нещата. И това се прави. Интернет и социалните мрежи безспорно са изиграли роля, но те не са единствените. Имало едно изразено несъгласие на някои семейства относно това, което е било преподавано в училище. Светият синод на Българската православна църква избра константийски епископ Яков за нов доростовски митрополит. За избора му гласуваха патриарх Неофит и 12 от митрополитите. 11 от гласовете бяха за епископ Яков, другият кандидат, епископ Сиони, получи един глас, имаше една празна бюлетина.
Протест в София пред посолството на Полша срещу криминализирането на абортите там. През тази седмица полският конституционен съд обяви, че дори при доказано увреждане на плода, абортите са незаконни в Полша. От мястото на протеста включваме репортерът ни Цветелина Катанска. Здравей, Цветелина, за какво точно настояват протестиращите? Добър ден! Въпреки проливния дъжд, протестът се състои. Организатори са полски мигранти у нас, но и много българи се присъединиха. Те настояват за обществен дебат не само в Полша, но и в цял свят, защото смятат, че правата на жените са застрашени. Днес протестиращите дойдоха тук, облечени в черни дрехи, черни чадъри и черни маски, подобно на хората, които излизат на протест във Варшава. Както знаете, според решението на Конституционния съд във Варшава е разрешено да се прави аборт само при кръвосмешение, изнасилване и доказан риск за живота на жените. Днес протестиращите настояват за по-широк обществен дебат и солидарност. Какво още казаха пред камерата на Посвета и у нас, вижте. Трябва да раждаме сериозно болни или мъртви деца. Нямаме избор, значи единственият избор е да ходи в някаква друга държава, примерно вашата. И това е. И затова не сме съгласни с цялото сърце. Да покажем, че всъщност и ние тук сме готови на съпротива в случай, че нещо такова стане и в България, понеже знаем какви хора стоят в правителството и това не е изключено. Протестиращите апелират към внимание от страна на международните сили за решаване на проблема и за по-широка дискусия. Благодаря ти, Цветелина Катанска, за протеста пред посолството на Полша в София. И отново към проверките на контролиращите органи у нас. Инспекции по пазарите в Хасково и Димитровград след решението на местния кризисен щаб маските там да са задължителни. От вчера на най-голямото тържище в България, Димитровградският пазар, непрекъснато обикалят полицаи, а охраната предупреждава клиентите да носят предпазни средства. На пазара в Димитровград има близо 2000 търговци. За сега всички спазват мерките и се надяват да не се стигне до нови по-строги рестрикции. Пазара, ако го затворят примерно за 2-3 месеца, февруари и март е зимен сезон, той си няма поначало работа, значи пазара ще стане 50%. За разлика от търговците, които са свикнали вече с мерките, клиентите все още имат нужда от напомнене. Има наситена полиция, която предупреждава без маски да не се влиза в територията на пазара. Нашите охранители, около 10 човека сме ги разпределили и те предупреждават. Въпреки, че глобени за сега няма, скоро от полицията ще започна да налагат санкции на тези, които идват на пазара без маски. Навсякъде мисля, защото съм рисков фактор, онкоболна съм и искам да нося всеки маска. Не вярваме на тия работи. Разчитаме и на самосъзнание, разчитаме и на лично самосъхранение, така да го кажа. Няма как до всеки един човек, който е антимерките и който не е съгласен да ги спазва, да сложим човек. Проблем на пазара в Димитровград остава спазването на дистанция. Тук не може да се обособи еднопосочно движение, тъй като на тържището има над 20 входа. А в София започват засилени проверки за неправилно паркиране извън платените зони. От 2 ноември служителите на Центъра за градска мобилност ще съставят фишове на място на автомобили, паркирали в зелените площи, по тротуарите и на пътното платно. Извън зоните за платено паркиране в София цари пълен хаос. Проблемът е от години, а 15-те репатриращи автомобила и служителите на инспектората и общинската полиция се оказват недостатъчни, за да се справят. В квартал Изток пешеходците са свалени на пътното платно. В центъра редовна практика е да се спира за малко на кръстовища и булеварди. Защо спирате тука? Здравейте, тук е забранено спирането. Вие останахте 10 минути. Ви ли е неудобно така? На булевард Черни връх има знак спирането и паркирането забранено. Обаче на улицата редовно има паркирали автомобили на аварийки, които правят булеварда от двулентов с една лента. Правите задръстване? Да, извинявайте.
От началото на ноември при неправилно спрелият ви автомобил няма да ви чака екипа на БНТ, а фиш на Центъра за градска мобилност. И дори няма да има нужда да се извинявате, а просто да платите глобата, която не се обжалва. Това са санкции в размер от 20 до 50 лева в повечето случаи. Например, 20 лева, ако паркира автомобила си водача на еднопосочна улица от лявата страна. Служителите ще имат таблет, с който ще сканират номера и ще снимат нарушителите, и друго устройство, с което ще разпечатват уведомление, че ви е съставен неприсъствен фиш. Отзад сме написали Център за градска мобилност, така че водача, когато дойде до автомобила си, веднага да му стане ясно, че нашата служба за контрол го е санкционирала. Според Румяна Милова, общинските съветници ще подкрепят разширяването на зелената зона с над 1000 места в кварталите Яворов и Иван Вазов. Решението вече мина в Транспортната комисия, остава да бъде гласувано и от Столичния общински съвет. С дъжд започна неделния ден в западната част от страната, но дали ще вали през следващите дни, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Здравей! Здравей, да, точно така. Дъжд днес в Западна и Централна България, но утре вече и на изток. И през следващата седмица отново ще има сутрешни мъгли, но и слънцето няма да липсва. Има вероятност за валежи и след сряда, но подробностите след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти, Павлета. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!